Ето групата се задава в далечината. Както винаги, Близнака е първи, защото най-много на него му се отдава карането на мотора и на задна гума кара даже. Ето тук взеха да се показват и другите от групата. Катерят една пътечка към един връх. Много яката си познали тук нагоре, не съм съвтъкива. Ето тук Живко помага. Ето тук машините вече събрани. И главният се е пропустил най-вече.